Всички знаем колко голямо е значението на подобряването на местната инфраструктура, за да е по-лесен и безпроблемен достъпът до населените места, както за жителите, така и за предприемачите в общината. През 2016 година са извършени основни ремонти на 9 общински пътя, осигуряващи достъп до 21 населени места. Реализирани са основни и текущи ремонти на улици в 41 населени места. В 8 са изградени 14 нови ограничители на скоростта. Общата стойност на вложените средства е 1 милион 625 хиляди лева. За подобряване облика на населените места и поддръжка на обществените сгради са извършени строителни и ремонтни работи на общински обекти, кметства, детски градини, училища и читалища, залегнали в строителната програма на общината на обща стойност 679 хиляди лева. За 2017 година за подобряване на качеството на общинската пътна мрежа сме предвидили в бюджета 1 милион 618 хиляди лева. Във всеки сектор на обществено-економическия живот, образование, здравеопазване, административно обслужване, социални услуги, култура, екология и други, работата ни е свързана с всекидневни предизвикателства. Защото живеем в динамично и сложно време, което изисква гъвкави и ефективни решения. За пета поредна година днес община Добричка връчи награди на отличили се в местното самоуправление в образователно-възпитателния процес, културният живот и художествено-творческата дейност. С плакети грамота бяха удостоени село Самуилово за най-добро кметство за 2016 година с кмет Дамян Михайлов, за най-добро населено място с кметски наместник село Генерал Колево с кметски наместник Даниела Димитрова. Основно училище Отец Паисий в село Овчарово с директор Димка Тодорова бе отличено за най-добро училище. Детска градина Слънчица в село Божурово с директор Димитричка Добрева бе удостоена като най-добра детска градина за изминалата година. Най-доброто читалище за 2016 е Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи в село Фелдфебел Дянково с читалищен секретар Асибе Хълми Зия. С награда за принос в културно-творческата дейност бе отличен господин Иван Жечев, краевед, родоизследовател и хореограф. Днес бяха наградени и представители на бизнеса с най-голям принос в развитието на общината. Земеделска кооперация Житница в село Житница с председател Стоян Нейчев. Земеделски производител животновът, едноличен търговец Давид Джавид Байтула. Село Карапелиц с управител Джавид Байтула. Арендатор Ризови ООД, село Стефаново с управител Шенол Ризов. Промишленост Нетко Нетков ЕООД в село Овчарово с управител Нетко Митев. За първа година община Добричка връчи награда на домакинство с най-голям принос в разделното събиране на отпадъци. Наградата получи семейство Доньо и Румяна Маркови от село Котленци. Награди получиха и кметства и населени места с кметски наместник, постигнали добри резултати в общинският преглед за пролетно хигиенизиране и почистване на населените места.